Знаете ли, че има умение, което може да превърне живота ви в по-малко от 30 дни? Нещо толкова просто, но мощно, че повечето хора игнорират и губят невероятен шанс да променят съдбата си. Останете с мен, защото това, което ще откриете сега, може да бъде първата стъпка в постигането на най-големите ви цели. Не го пропускайте. Преди да започнем, абонирайте се за канала и оставете харесването си. Това помага много и гарантира, че не губите никакви новини. Сега да отидем на историята, която може да промени всичко за вас. Тя винаги вярваше, че истинската любов е запазена за тези, които знаеха как да очакват. Сърцето й удряше всяка страница, на всяка страница за интензивни и страстни романи. Един следобед, докато се разхождаше из панаира на централния площад, Клара се блъсна в Мигел, млад художник, който продаде своите картини там. Очите му блестяха, когато срещна нейните, и за миг светът сякаш се забави. На устните на Клара дойде смутена усмивка и Мигел, омагьосан, му предложи едно от своите произведения като извинение за спъването. Така започна история, която ще промени живота му завинаги. В следващите дни Клара и Мигел постоянно бяха на панаира. Те говориха за изкуство, поезия и мечти. Мигел разкри чувствата си чрез жизнени удари с четка, а Клара отговори с деликатни стихове, написани в плантация за кафе. Всяка среща изглеждаше по-специална от предишната и невидима връзка ги обедини неизбежно. С течение на времето Мигел започна да рисува снимки, вдъхновени от стиховете на Клара, което прави изкуството си още по-живо и интензивно. Сърцето на Клара, запазено по-рано за фиктивни романи, сега е пленено от любов, която расте в реалния свят. Мигел, от своя страна, намери най-голямото си вдъхновение в Клара. Любовта процъфтява, но предизвикателствата все още ги очакваха. Клара знаеше, че цялата истинска любов трябва да се сблъска с изпитания, а съдбата скоро ще донесе първата от тях. Мигел получи предложение да изложи своите картини в голяма галерия в столицата, което означаваше да се отдалечи от Клара за неопределено време. Решението беше трудно. От време това означаваше да сбъднеш мечтата, но и оставяйки след себе си любовта, която расте вътре в нея. Те прекараха последната нощ заедно на плажа, лежаха на пясъка, гледайки звездите и мечтаеха за бъдещето. «Обещайте, че ще се върне при мен», прошепна Клара и държеше ръката на Мигел здраво. «Винаги», отговори той и целуна челото си с любов. Дните без Мигел бяха дълго в Клара. Тя намери убежище в книгите и стиховете, които написа, опитвайки се да запълни празнотата на копнежа. Мигел от своя страна изпрати писма, пълни с рисунки и думи на любов, запазвайки надеждата за събиране на жива. С всеки писмен ред отсъствието на другия стана по-болезнено, но и по-значимо. Те научиха, че истинската любов се съпротивлява на времето и разстоянието, докато една вечер Клара получи обаждане. Инцидент. Влакът, който върна Мигел обратно, върна дерайлиране. Сърцето ти замръзна. Той изтича до гарата и намери инсталиран хаосът. Търсейки сред ранените, очите му се изпълниха с сълзи, докато го виждаше в безсъзнание, ръката му все още държи плик с писменото си име. Мигел се събуди дни по-късно, с Клара до него, държейки ръката си. Сега отвореният плик съдържаше писмо, написано с думи на любов и предложение за брак. Страданието се разтвори в сълзи на емоция и ясно, без колебание, прошепна «да» между риданията. Инцидентът можеше да вземе Мигел от нея, но вместо това тя ги обедини още повече. Те са научили, че животът е крехък и че всеки момент трябва да се прави максимално от него. Мигел се изправи пред дълго възстановяване. Клара остана до нея, демонстрирайки неабалируема сила и любов. Всеки ден той се издигаше и връзката между тях беше още по-укрепена. По време на възстановяването си, Мигел отново привлече, използвайки болка като гориво за своето изкуство. Клара от своя страна пише дневници за моментите, прекарани заедно, записвайки всеки детайл от нейното пътуване.
След месеци Мигел отново рисува и неговите творби отразяват интензивността на любовта, която изпитваше към Клара. Този път бе отбелязана нова изложба със специално значение. Екраните изобразяват сцени на тяхната любов, споделени моменти и обещания, дадени на лунната светлина. Изложбата беше успешна и Мигел осъзна, че въпреки трудностите, изкуството му е начинът му да изрази това, което чувства към Клара. Неочакван посетител идва на изложбата на Мигел. Стара любов, която се опитва да запали нещо, което вече не съществува. Клара усеща тежестта на несигурността и страха от загуба на Мигел. Ами ако той все още почувства нещо за нея, Мигел, осъзнавайки загрижеността си, я прегърна и каза: «Сърцето ми принадлежи на теб, Клара. Нищо не може да промени това». И така, съмненията бяха разсеяни от любовта и доверието, които са имали един в друг. Точно когато всичко изглеждаше добре, пожар удря студиото на Мигел, унищожавайки голяма част от неговите произведения. Двойката е изправена пред ново предизвикателство заедно. Мигел беше опустошен, като видя работата му да бъде сведена до пепел, но Клара я държеше за ръка и прошепна: «Все още имаме един друг. Можем да започнем от начало». И така те направиха, възстановявайки не само студиото, но и мечтите им. Клара открива, че очаква дете. Двойката се изпълва с емоция и щастие, но и с несигурност за бъдещето. Готови ли сме за това? Никога няма да бъдем напълно готови, но заедно можем да се изправим пред всичко, отговори Клара с усмивка. Те решават да официализират съюза си на интимна и вълнуваща церемония, заобиколена от приятели и семейство. Бракът беше прост, но пълен със смисъл. Любовта им не се нуждаеше от големи партита, а само сигурността, че принадлежат един на друг. Мигел получава покана да изложи своите произведения в международна галерия, но това би означавало нова раздяла. Той беше разделен между желанието да расте професионално и страха да се отдалечи от семейството си. «Подкрепям ви във всяко решение», каза Клара и държеше ръцете си. И така Мигел отново си тръгна, знаейки, че след завръщането си той ще намери любовта на живота си, която го чака. Разстоянието носи предизвикателства пред връзката. Писма, обаждания и копнеж отбелязват ежедневието на двойката. Но истинската любов е търпелива и устойчива. Всеки ден разстояние само потвърждаваше колко са направени един на друг. След месеци Мигел се завръща, носейки със себе си успех и нова надежда за бъдещето на семейството. Сърцето й беше изпълнено с радост, когато видя Клара да държи сина си в ръцете си. «Върнахте се», прошепна тя. «Винаги ще се връщам», отговори той и я целуна нежно. Бебето се ражда, носи нова радост и запечатва любовта между Клара и Мигел веднъж завинаги. Да си родители беше ново предизвикателство, но и една от най-големите благословии, които можеха да получат. Години по-късно Мигел и Клара, сега по-възрастни, виждат сина им да следва пътя на изкуствата. Те се усмихват, знаейки, че тяхната история е една от истинската любов, преодоляване и вечност. «Нашата любов живее във всяка следа и всяка дума», каза Клара и държеше ръката на Мигел. И така, заедно те продължиха да пишат своята история, любовна история, която никога няма да бъде забравена.